се и тука да се събираме по-често, да си похортуваме. Барем ние останахме в цяло село, бре! Хем приказчица да се речем, хем работа да свършим. Абе, Гълъбине, ти що не си се обръснал, бре? Няма за кого се обръснам, Витке, значи няма. Амче за себе си, бе? Аз за себе си тук съм си взел една дамаджанка с ракица. За мене си. Акуица! То това сега нашето село ли е? С трима души. Едно време, значи, какво село беше? Ехе! А, че то едно време децата имаха много братя и сестри, ама пък сега... Какво сега, ма баклушо? Пък сега децата имат много бащи! Ай-ай-ай! Пък как съм почнал да забравям? Тая сутрин се сопрех на стълбите и се чудя. Тръгнал съм да се качвам начи или съм тръгнал да слизам начи? О-хо! Аз оня ден си седя на ръба на леглото и се чудя, Гълъбине, дали так му ставам или так му се лягам. Аз пък съм си добре да чукна на дърво. А! Кой чука там, бе? Кой? Кой, бе? Yeah.
Добър ден, дядо. Добър ден. Жена ми тука ли е? Уф. И двете змии са горе. Дядо, защо пиеш със затворени очи? Обещах на баба ти никога повече да не поглеждам ракия. Няма нищо по-лошо от собствената ти жена. Завали като той. Има, има. Има. Майка й. Ама още не ги разумяваш ти с неща. Ще ги оправя аз и двете. Аде видим. Ох, мамо, мамо, какво ти се случи? Бре. Остави кучето да ме лапи, пък сега ще ме жалиш. Как е майка ти? Добре. Тя е добре, ама горкото кученце цяла нощ повръща. Ватлине? Защо не ме отърват кучето, бре? Ти лани като ма гони бика на Страшимирови, пак не са намеси. А, бика да си се оправя. Той те е подгонил, той да му мисли. Никакъв зет не си ти. Утре ако падна в реката, що ще сториш? Ще хукта до съседното село за помощ. Боже, боже, чето на 20 км от тук. Видя ли? За теб съм готов на всичко. Куковица, куковала, куковала, наричала куковица. Радост. Едно време какъв ерген бях, как задявах булките, как ги гонех. Ма май вече гаче не помня, що ги гоних. Абре, галабине, не са кахариби. Важното е, че си от правилната страна на тревата. Аз пък утре ще ходя на гробищата. Що ма въклушо? Ще си избираш парцел ли? Не бе, галабине. Ще ходя на събиране на другарките от школото. Бе, ама ти си на 90, ма въклушо. Ще имаш ли време да се върнеш, ме? Не бой се, въклушо. И да не може се върнеш, няма ти тежко на тебе. На другите ще им тежко. Значи. Ахам, че това същата работа е като да си тъп. Другите да му мислят. Ох, старост не радост. Ей, тъй сега да съм на 18. Да мине тъй на мума начи. Засука на начи. И тъй... И после какво? Ами... Ще я щипя
Ся, Галя! Гачи, още нещо беше ма забравял. Чакай да... Абре, Галабине! Ти на 110 стана! Ам, ти още попиваш, още попушваш. А то няма умиране иначе, ма. Дедо Савате, тука ли си? Искам да те питам нещо. Дедо Савате! А! Кой ма вика, бе? Да му се не види. Кой си ти, бре? А! Лилчо! Лилчо, ти ли си, бре? Хака, жувай! Абе, ората разправя да му се не види, че много мляко се дои от твоите крави, бе. Как го правиш, бе, да му се не види? А, лесно, бре. Сутрин, като влязо в оборо, им казвам: добро утро, момичета. Я кажувайте сега, ко ще продавам и днеска? Месо или млеко? А, ам ти, како си пострадал така, бе? Оф, големи ядови, остави. То не е за разправяне. Имам една крава. Всеки път, като седна да я доя, тя се мълдря с опашката си по лицето. Бре, и от той ли ти посиня окото, бре? Не, бе. Додея ми от той я дед, ам взех, че и вързах един камък на опашката. А пък вчера, да му се не види, взех, че белязах всичките животни. Много се сбърках. Че кво си се сбъркал, бе, Лилчо? Ти имаш една крава. А, трите кошера в чили, къде ги забравяш? Да му се не види. Имаш вино, не знаю.
Хайде, Петрушо, да си одим. Не ща. Хайде, ма. Не ща. Сърдита съм ти. Ти не обичаш роднините ми. Не е верно. Верно е, Ваклине. Верно е. Не е верно. Аз обичам твоята секърва повече, отколкото моята тъща. И да ти докажа колко много обичам майка ти, ще ти кажа, че нощта си я сънувах. Бре, верно ли, бре, зетко? Верно. Сънувам та, че водиш един крокодил. Седни жълти очи, седни големи зъби, прррр, седна зелена сбръчка на кожа. Леле, колко страшно! Чакайте, чакайте, сега ще ви опиша и крокодила. Хайде, Петрушо, да си ходим вече. Неща, не тъща вече, Ваклине. С тебе съм като пепеляшка. Само пера, мия, чистя, готвя. Е, аз нали ти обещах, че ще живееш с мен като в приказките? Хайде, хайде, тръгвай, пък утре ще донеса на майка ти една кошница с гъби. Ами ако сред тях има някоя отровна случайно? Не бой се, няма да има нищо случайно. Аз имам склероза, Паркинсон, астма, камъни в бъбреците. Аз си яма, Витке. Има ли нещо ден да го немаш? Зъби немам, бе, Галабине, зъби немам. Ей, на, тук съм ви донесла.
да се почерпите с фъстъчки. Мерси да те помилва Господ, наче, Витки! Яш, яш! Яш, грабине, яш, яш, баклуша! Те ми ги донесоха внучите. Всеки път шоколади ми носят от градо. Ама откакто ми уредя зъбите галабине, мога само и да отсмъквам шоколада от фъстъците. Ама едно време какъв левен бях. Тю, сега старост, не радост. А стига бе. Ко стига, ма, Ваклушо? Едно време, начи, какъв левен бял, начи, през време на войната, начи, си гляси аз до един храст, клича съм се скрил, начи, и ни бомби кат гърмят, и ни куршуми кат летят, начи, стоя аз, начи, там до раста, начи. Добре, Галабине, враговете ли дойдоха, бе? Нема, а той ното не пречи на другото, де? И взел да се хвали тука. Ваклуша, ако те има нервиш, нема ти стъпа на погребението, да знаш. Начи. Аз пък няма да те покана. Аз пък ще дойда и на двамата. Oh,
Мали се сме. Защото си дари и гледам. Амче, аз обичам. Например... Няма. Не се чете. А без например. Ей, тукинка, да се посъбираме, да си похортуваме. Аха, ем прикъщи се да си речи. Докато е отлазено ли кво е, защо е брилянт някакъв? Само да се мръмала. А, стига бе! Ко стига, ма, Витке? Вакмуша съм ти аз, бе. Кво е Витка? Ко стига, ма, Вакмушо? Едно време... Нали си Вакмуша, ма? Защо се объркал нещо? Да чукна на дърво. Е, кой чука на вратата?